помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Няма ходове, няма войни, просто очаквах въпроси от тази тема и затова ще дам кратък и така отговор и спирам да говоря по нея. Защото днес, 4 дни преди един от най-важните ни мачове за сезона, преди всичко ни трябва спокойствие и разум. Нося своята отговорност за казаното на пресконференцията в събота и в отвореното писмо. И едното и другото ни отричат за съществуващите определени различия в нашия клуб. Но преди всичко аз желая и вярвам, че това желаят търкулитите и най-силно многобройните привърженици на един голям отбор, като ЦСКА, тези различия да ни направят по-силни по пътя към 31-та шампионска титла. Подчертах и твърдя още веднъж, че за ЦСКА съм решен да мина през огън и жупел, за да постигнем тази цел и ще предприема всичко в тази посока, независимо от силата на атаките срещу мен. Мисля, че с това нещо изчерпваме повече тази тема. Чухте много добре и запишете го много добре какво точно казах по тази тема и повече няма да го коментираме. Надявам се нито аз, нито който дебело, всички, които мислиме и желаеме доброто на ЦСКА, да спреме с тази тема вече. Тук нататък мислим единствено и сме концентрирани единствено за първия кръг от пролетния дял от шампионата. Един кръг, който може да ни бъде така изключително полезен с една победа, да ни даде така нужната енерция и самочувствие и увереност, за да могат да завършим шампионата така, както всички ние желаеме, на първо място. Ралица Караджова, Гонг. Въпрос по спортно-техническа ли гледна точка тогава? Имате ли притеснение около състава за предстоящия матч с Литекс? Този очертава много важен. Всички матчови са важни. Колкото матча с Литекс, толкова и с... Прекъсвам, господин Яши, че бил тренер на ЦСКА, сега ще излезе двойно по-мотивиран. От тази гледна точка. Аз също съм двойно по-мотивиран, защото съм бил и треньор на Ловеч. Така че нямам немотивиран треньор. Още повече, така това са едни от ведущите и силните тимове, да не кажа най-силните тимове в българския шампионат. С голямо уважение, така респект, излизаме срещу Литекс. Още повече, знаеме там, Гриша Ганчев е човек, който дава мило и драго за футбола. Така, може би един от най-заслужилите ръководители в българския футбол, така че няма и нотка на подценяване, напротив, концентрираме с всички сили, за да може да изземем максимално концентриране, мобилизиране и да победим отбора на Ловеч. Да, имаме своите проблеми, до болка са коментирани. Днес, за съжаление, Тунчев получи някакви болки отзад бедрения мускул. Надявам се до събота да го възстановиме, както не Тунчев, така и не и така и Никола, за да може така да имам по-голяма вариативност в опциите ми за 11-те, които ще стартират в матча. Канал 1. Господин Младенов, как гледате на назначението на Антон Генов за матча ЦСКА? И от вас чувам за това назначение, аз не знае до този момент кой ще бъде съдията. Ами мога да кажа, че това не е добре български съдия. Е нормално и от такова дерби да бъде избран един от най-добрите. А кои са другите, знаете ли да кажете? Наистина от вас научавам. Канал 3. Младенов, Велизар Димитров беше един от футболистите, за когото със сигурност ставаше дума, че ви трябва да спечелите на титлата. Преда на мисля, че сега остава и виждам, че се готви. Това, доволен ли сте от това? Велизар, днес му е първият ден с групата, основната група, която тренира. Аз все още нямам потвърждението дали той остава или заминава. Но след като така интереса от страна на унгарския тим не е продължило това, което де-факто са имали определен интерес, аз в този момент Велизар го броя за наш футболист. Но мисля, че тия въпроси относно трансферите и продажбите не към мен трябва да се обръщат. Аз отговарям единствено върху спортно-техническата част. Баня Ринг. Да продължим въпроса за Велизар. В този момент е футболист на ЦСКА, дали ще е готов да вземе участие в матча? Ако не бъде продаден до петък, ще го имам на разположение. Разбира се, че ще разчитам на него и ще бъда много радостен и щастлив, ако го имам в отбора си.
информация, която ми се даде вчера, че той днес трябва да се прибере и утре отново е в така на мое разположение, може би до края, до след първия кръг или до след втория. Няма яснота. Станимир, там. Има ли промяна в ситуацията около Бекон и Муса Гащи в тези? Моето желание е Гай да го имам в отбора. Да разполагам с него от този момент нататък. Това, което ми се каза от страна ръководството, лично господин Томов, че утре той ще подпише договор и ще бъде представен. Нали? Такава е идея. Трябваше днес да стане, но трябва да се съберат някои документи и формалности, затова това се забави. Следете сайта, ще бъдете информирани, Гай ще бъде представен в момента, в който подпише. А Гай, понеже се явява като шести чужденец, ще по всяка вероятност ще изчака да протече така процедурата за натурализирането, когато бъде натурализиран, може би след 3-4 дни, може и повече, тогава вече може да разчитаме на него. Да, за Биконов, прощайте. Други въпроси, колеги, канал 3. Специално за тези двамата категорично отпада варианта да бъдат в Берлоя, да лични предостъпа няма, няма как, но остават си ЦСКА категорично. Пак ви казвам, ако ситуацията с Беконо не може да бъде натурализиран, по-добре да отиде да играе някъде, но пак аз съм си казал мнението и желанието пред ръководството, там нататък вече не е моя работа, къде ще ги праща. Други въпроси? Канал 1. Господин Младенов, имате ли впечатления някакви от старта на вечния съперник в тази втория шампионат и как бихте коментирали така съдейството на този матч? Не желая да коментирам нито един от нашите съперници, независимо който и да е. Предпочитам да гледам в нашия двор и да съобразявам единствено и да коментирам само нашия отбор. Нищо друго. Други въпроси, колеги? Всъщност, въпреки че казахте, че матч с Витекс е един от новото, които предстоят, все пак преценявате ли си, че при евентуален неуспех това може да тръпна отбора така психологически надолу. Разликата пак ще бъде още 3 точки смалена. Това притеснява ли? Ако в българския футбол няма, то или става, или не става. Не може да гадаеме още от сега какво мога да стане, какво не мога да стане. Имаме достатъчно така рутиниран вече и обигран състав, за да се притеснявам от тази гледна точка, дали ще загубиме точка 3 или повече. Това най-малко ме притеснява. За мен най-важното отбора да е такъв, какъвто аз желая, бройката, която аз желая и футболистите, които желая. Оттам нататък нямам никакви притеснения спрямо никого от нашите противници. Твърдо съм убеден, че в който и мач да излезем, ще излезем с най-доброто си и ще побеждаваме по начин, който до този момент сме го правили. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.